Посвети бая, мамо. С 3 коментара. Казваш Търманче. Как се казваш? Не знам. Много тъп въпрос. Кой обири ли да? Къде живееш? Куклен. Мислиш с кола си. Да. Само да. Добре. Гладна съм. Аз съм гладна, но хората не гледат. Не си ли виждал, момиче? Ти откъде се взе? Естествено, че съм виждал. Мама казва, че мъжете като видят малко гол и направо глупяват. То тук лъжеш един паяк, ама ако ти не ме беше спряла, ще да го убия. Ага. На басейна ще има аква многобой. То пък, какво е това? Игри във водата. Ти няма ли да дойдеш? Развиват по-бързо от момчета. Ето много ясно, нали? Тя е Женка.